Искам да кажа, че това е една прекрасна инициатива на община Стара Загора, в която регионалното общинско музей се включи най-активно, тъй като вече за никой не е съмнение, че Стара Загора е един град на 8000 години. Това вече многократно сме го казвали и сме го доказвали много пъти. Решихме да представим на старогородската общественост наистина тази богата история, която на това място се развива в продължение на 8000 години. И както видите на това табло, почваме с новокаменната епоха, защото първите хора, които са дошли на това място, са дошли в края на 7-то и началото на 6-то столетие преди Христа. Имаме и много данни от археологически разкопки. Това са селищни могили, окръжна болница, Перекетската могила, Азмашката могила, където показва, че в тази най-ранна епоха тук са живели хора, и то искам да отбележа, хора с една висока духовна и материална култура, с един невероятен икономически и социален статус. Това се вижда от това, което сме показали на тези фотоси. Това са избрани неща, които показват основно производството на керамични съдове, антропоморфна и зооморфна пластика, която показва една богата душевност, една представа за заобикалящия ги свят, за триизмерната структура на света, въздушно пространство, земя, под земята и така нататък. А това, което искам да кажа, че наистина има уникални неща, и ще отбележа само, че в тези прекрасни винили е показан един от най-ранните календари, който е открит в Азмашката селищна могила. Той представлява една керамична купа, върху която има изобразени 365 тъмни и светли квадратчета. Това е идеята за смяната на деня и нощта. Имаме, виждате, една идея с четирите пръста, която по-късно се развива като една мода в изобразителното изкуство на тези хора. Трябва да кажа, че върху тези съдби, освен чиста декорация, има и богата семантика, която е заложена в това изкуство, което представлява вижданията им за света. Има изобразени ромбови, това е знака на плодородието, спирала за кръговрата на живота, имаме изобразени свастики, които са символи на слънцето, имаме мрежа с орнамент, който представлява водата, и много други символи, тъй като това е едно безписмено общество, а тогава всичко това са изразявали по този начин, с тази семантика, която е много интересна. И сега в процеса на работата при археологически разкопки, с всеки нов артефакт, който излиза, се допълва тази богата информация за тези хора. Искам пак да е, това е едно високо развито общество, което е имало една много сложна социална структура, защото тези хора още в ранния неолит са правили двоетажни къщи, каквато е къщата, открита в селищната могила, окръжна болница, която също ми е показана на такъв винил. Това е една уникална постройка, 70 квадратни метра, 7 метра висока. Това е наистина нещо, което показва високия уровен на тези хора, нивото на което са достигнали. И само ако си представим съвременните хора, въоръжени с тогавещи инструментариум, с каменни брадви, с кремачен трион, с кремачен средел, да направят една така двоетажна къща, една сложна конструкция, която не само, че е много функционална, но тя показва и една култура на разпределение на жилищната площ. Въпреки че са едностайни помещения, пещта е сложена на северната стена, до нея са каменните речни мелнички, на които са стривали зърното, зърнохранилища. Вече имаме двоични семейства, които са от майка, баща и деца. Те са имали собствени инструменти, собствени ниви, собствено зърно и са развивали една богата култура по тези земи, което желаем да покажем на старозагорци и гости на града. След това ще покажем каменоменната епоха, която е един нов връх в нашата цивилизация тук, и мога да кажа смело, че и в следващите епохи това, което е достигнато през халколита в района на Стара Загора, не е достигнато и през следващите исторически епохи. Наскоро един проект с Националния археологически институт музей се доказа наистина, че медните рудници са най-големите в Европа в Мечи кладнец. Освен тези 11 разработки, се откриха още нови. Благодарение на община Стара Загора сега ще направим една комисия, която ще определи граници, охранителна зона, за да може на този паметник да влезе и като регистрация в Министерството на културата. А именно
тогава ще покажем този блясък на тази култура с графитните съдови, с невероятните статуетки, с много други предмети, с накити, които на база на това, че тези хора са произвеждали мед, те са изнасяли на големи разстояния, които са стигали до Средния Черен Днепър и Днестър, те са постигнали един невероятен блясък на своето развитие. След това ще минем към бронзовата епоха, когато човек вече открива един нов метал, който е сплав между калай и мед, който вече дава едни нови перспективи. Тогава се смята, че са първите държавни образования, тъй като вече се появяват нови оръжия, бронзови рапири, брадви, които вече дават възможност за една по-голяма експанзия. След това ще се принесем в епохата на траките, след това завиването на Тракия от римляните, средновековието, което е много бляскаво тук. Знаете, Стара Загора е бил център на хора, борусите търговци са стигали чак до далечни земи на Юкумената древната. И ще стигнем до българското възраждане, където ще покажем и бита на хората, живели през това време, влиянието, което получава Стара Загора от Западна Европа, основно на Виена. Тяхния бит има невероятни неща. И вече ако развием по-нататък тази идея, може би ще покажем и художниците на Стара Загора, които също така едно богатство за града ни и за нашата държава. Периодично ще се обновяват винилите. Търсим и образователния характер. Докато граждани подрастващи стоят тук на спирките, да се занимават с нещо смислено и да обогатяват своето познание. Идеята е да се подменят периодично винилите. Това вече го отработихме като процедура, не е проблем. И в навечерието на празника, знаете, че преди Коледа пуснахме стиховете на старозагорските поети в автобусите. Днес трябва и това да се случи в автобусите. Хората, докато гражданите пътуващи да прочетат, да се запознаят с творчество на наши автори. Правим всичко това отново водени от идеята, че музеят е с много богата история, Стара Загора е с много богато наследство и в областта на литературата не случайно се слави като град на поетите. Всичко това да бъде изнесено, защото ще ги провокираме по този начин да влизат и в културните институти. Днес трябва да има на 13 места да бъдат поставени винилите, но на общо 23 са спирките, които са собственост на общината, защото те имат едно разпределение, другите ще бъдат с рекламна цел, друга идеята, но това в по-късен етап ще се случи, но днес специално сме в готовност за 13. Да.